Здрасти, хора, аз съм Лео. Както виждате, днес играем Майнкрафт. Ето виждате ми там скина, мога да се сменям скиновете, но сега ще сложа и то, за да може. Ето, ето, защото ми това не за кефа ми съм просто. Това да го сложа така. Само да го сложа. Влизаме в сервера. Така. Що съм в хлопон? What? Що съм в хлопон? Железно. Така железно. Не. Сега ще влиш ти. Сега идваш след мен. Ела с мен. Коня моя. Тук ще седиш. Така, нареждаме. Слушай. Не го обръщаме внимание, въобще нещо събъгна. Няма го забъгне. Ето ми това е някакъв компютър. Тук ще направя... Само трябва да ще взема. Ще направя на кончето. Една крепка. Да можем да не се там бъгна. Коня ми отиде. Къде да знам къде отиде. Да. Чей. Ей, къде отиваш? Да, кой ще победи се? Рибър! Тика, маса. Да нямам дърпане. Сега те фана, коня мой. Тега си мой, коня мой. Ще те яздя колкото си искаме. Само трябва да си сложа една вратичка. Ще се върна след минутичка. И така пак се върна. Помислих за коня. Ето, с златна броня. Коня ми с златна броня. Ето. С златно нещо. Опс. Сега ще се върна, докато направя на коня тук една вратичка, ще се върна. И така пак се върнах, ето вратичката на коня.
Сега мога да те поязя. Jakby. Poszło. Taka. What? Masa. Jej. Это вообще наигравляем. Почему мама? Путешествие. Ей. Почему мама? Путешествие. Почему мама? Путешествие. Почему мама? Путешествие. Почему мама? Путешествие. Сега ще се върна, докато си намеря кошичката. Къде ми е кошичката? Давай да отидем там. Сега е там. Кошичката ми. О, намерих го! Намерихме кошичката. Где? Сега буда се. Сега ще слезна от теб. Не. Какво става? Що се бъгла? Сейчас се върна. И сега пак се върнах. Завързах го по трудния начин. What? Нещо. Да сложим. И ще го поставим в чиста ми. Так. То вижте. Това беше от мен. Абонирайте се, дайте лайк. До следващия епизод.